Рекламата е важна, но всичко опира до сериозни разходи и въпреки това ефективността й е под въпрос. Това, което прави впечатление на гражданите в България обаче, са емоционалните послания и възможностите за безплатни награди. Какво ако комбинираме всичко това във ваш персонализиран профил, който представя всичко свързано с вашия бизнес, но и отговаря на интересите на вашите клиенти? Представете своите събития и продукти. Опишете всички силни черти, така както знаете. Провокирайте емоционално своите клиенти. Всяко споделяне поставя вашия бизнес на преден план. Всекидневни награди за вашите клиенти от ваше име, но за наша сметка. Всеки ваш клиент получава шанс за творческа изява. Предложете неограничен брой отстъпки според нуждите на вашия бизнес. Всичко свързано с вашия бизнес, както и всички послания и награди, ще бъдат отразени на 13 езика. Защо да не софтуер ще ви помогне да изградите по-силно онлайн присъствие, да създадете по-близка връзка с клиентите, да стимулирате туризма, да повишите своите продажби, да стимулирате повторни посещения, да стимулирате потока от клиенти към всеки ваш обект. Доверието от вас, грижите от нас. Изпратете запитване за презентация и разберете как.